Каква е точно функцията на българската армия в тези територии? Тя окупатор ли е или влиза като съюзник на германските войски? Влиза следствие на българската армия. Влиза, значи първо ние сме съюзници, държавата е съюзник в рамките на Тристранния пакт. Това е ясно. На 19 април Драганов, пълномощния министър в Берлин, уведомява София, че най-накрая дадено нареждане съгласие българските войски да влизат в Македония и в Тракия. Първоначално заповедта е само за военна окупация. Да, между другото е много важно... От окупация се превръща в анексия. Да, и това го извоюваме ние. Много е важно да споменем тези термини, защото направих си труда да видя и как е в немския текст става употребен точно термина безецен, който означава окупация. Значи, това, което ни разрешават е да влезем да окупираме. Така, въпросът е, че... Така че първоначалната идея е за военна окупация. Тези територии продължават да се обозначават на германските карти с демаркационна линия, но българската политика ги приема за присъединение и на 14 май 1941 година Народното събрание прогласява обединението им с Отечеството. От гледна точка на международното право, това, което се случва, се нарича наистина окупация в всички съседни територии, на които навлиза българската войска. В кореспонденцията между българските политици и в българската архивна документация, то също така се води като окупация. Във военната документация на българската армия се води като окупация. По време на сключването на парижките договори 1947 година се представя като окупация. Единствено в официалната пропаганда това е освобождение и национално обединение.